този, който счита, че не е компетентен да разгледа случая, да го препрати към компетентния орган. Тук отново... мандат, пожелавам ви здраве, успех и съвместна работа с съдебната власт. Аз пожелавам да си носите отговорността винаги, когато трябва и дай Боже да можем да обсъдим условията за вашата оставка. Ringing.